Христовото преображение има точно установена дата и тя е 6 август. Народът назовава празника Сотиров ден. Празникът Преображение Господне има важно значение за утвърждаването на християнската религия. Празникът е установен още в първите векове на християнството. Чрез него се припомня едно от важните евангелски събития от земния път на Спасителя, а именно явяването му в небесната слава пред неговите ученици Петър, Йоан и Яков. Исус направил това, за да утвърди вярата в апостолите си. Ето какво било конкретното събитие за възникването на празника Преображение. Веднъж Спасителят се изкачил заедно с Петър, Яков и Йоан на Таворската планина близо до Галилея. Тук той се отдалечил малко от тях и започнал да се моли. Учениците в това време заспали. Когато се пробудили, видели Исус преобразен. Лицето му се изменило и светело като слънце, а дрехите му станали бели като сняг. С него имало двама мъже, сияещи в слава. Това били Моисей и Илия, които беседвали с него за предстоящите му страдания и доброволна смърт. Изведнъж светъл облак осенил всички и из облака се чул глас, който казал: „Този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение, не го слушайте.“ Това бил гласа на самия Бог. На планината преобразил се, учениците ти видяха Твоята слава, Христе Боже, доколкото можаха. Та когато те видят на кръста, да разберат Твоето волно страдание и да проповядват на света, че ти наистина си сияние на Отца. Старите хора казват, че в полунощ срещу преображение се отваря Божия врата и Господ се явява в сияйна светлина. В този миг дърветата се кланят до земята. Който е праведен, може да види това и да си пожелае нещо, което със сигурност ще се сбъдне. Добра среща, приятели! Днес припомняме празнуването на преображение.
Празникът Преображение Господне отбелязва средата на двуседмичните пости в чест на Богородица. Тук трябва да уточня, че големия празник Успение Богородично се чества на 15 август, но днес естествено ще се съсредоточим на Преображение и по-специално на това как се празнува този ден от народа. Да почерпим сили и от народните традиции. Ето ние във фолклорната част на "Да сме живи, да сме здрави". Първото, което имам да ви кажа за Преображение, са народните имена на празника. Обикновено така започвам. Така ще направя и днес, защото какво е празник без име? Такава опасност за Преображение няма, защото той си има, според мен, доста приличен брой имена. Услужливо ще ви ги докладвам. Най-популярните народни названия са Преображение, Приображение, Приближине. В южните райони на Странджа, Сакар и Родопите 6 август е наричан още и Свети Сотир, Сотиров ден, Стотиров ден. Научила се Тодорка се в тъмно да ходи. На хайдушкото кладенче с нощи в тъмно отиде. Там се Тодорка завари до 3 байрака хайдушки. Първия байрак Димитър, втория байрак Никола, третия байрак Чакъра, Чакър войвода. Чакър Тодорка домаше, кой е в село боляри. Болярин башур баджия, тейно ми село боляри. Чичо ми башур баджия, хайдете да ви заведа. Чичова плевня голяма, Чичо за слама ша дойде. Вие се Чичо хванете, върли го мъки мачете. Върли го мъки мачете и му парите вземете. Преображение Господне е популярен сред нашия народ като ден на гроздето. На 6 август по време на Светата литургия в българските храмове се извършва ритуалът освещаване на гроздове. Ясно е, че едва след това неговата консумация е разрешена. Тук се чувствам длъжна да ви предупредя. Преди гроздето озряват капините. Българските традиции обаче, то се възприема като измамно грозде и още като изкушение, пратено ни от дявола. Да си спестим дяволските изкушения, като ги заменим с музикални. Със сигурност е по-безопасно. Изпробвано е.
Преди това музикално изпълнение ви предупредих, че не бива да се яде грозде преди освещаването му на преображение. Ако държите да получите обяснение за тази традиция, аз съм готова да ви го дам. Дължа ви го. И така, според народното поверие, ако някой хапне грозде преди Сотиров ден, ще го болят зъбите. В Разградско има забрана да се яде червено грозде и диня на преображение, за да не се преобрази човек, което означава да не излязат по тялото му някакви белези. Чикой ма дявол накара, чикой ма дявол накара, на седянката да ида, на седянката да ида. На моми огън да клада, на моми огън да клада, на момци лули да паля, на момци лули да паля. Че се скараха момити, че се скараха момити, че се сритаха момцити, че се сритаха момцити. Мене главните сбутаха, мене главните сбутаха, кога са назад обърнат, кога са назад обърнат. Изгорели ми гащите, изгорели ми гащите, гащите до ускурчето, риската до пищилката. Гащите до ускурчето, риската до пищилката. Че кой ма дявол накара, че кой ма дявол накара, на седянката да ида, на седянката да ида. Предупредих ви какво не бива да правите на преображение. Сега да ви кажа и какво трябва да правите. Сутринта на преображение стопанките отнасят на църковна служба първите откъснати гроздове, дини, круши, ябълки и варено жито. Свещеникът ги прекадява. От осветените храни, то се знае и така е редно, жените раздават на съседи и роднини. Broj беше 100
Сега следва да обърнем поглед към веселата част на празника Преображение. Стига вече забрани и какво трябва и какво не трябва да правим. Нека да се повеселим. Както повеляват традициите. В малките градове и села на България на този ден се правят панаири, разменят се животни и стоки. Оживление и при повдигнато настроение цари навсякъде. А сега и нещо романтично. Някога точно на Преображение момите и ергените се оговаряли за годежи и женитби. Преображение или Сотиров ден, каквото е другото име на празника, е ден граничен между лятото и есента. Хората казват, че на този ден времето започва да се преобразява. Всички знаем какво означава това. Слънцето намалява силата си, денят също намалява. Нощите стават студени, водите на реките и изворите изтиват. В Родопите битува поверието, че на 6 август Господ прибразнува. Това ще рече, че пръска слънчева бразда в небето и така дава знак, че е дошло времето за есенна сеитба.
Време е и за народната загадка. През август ще трябва да се потрудите за решението на ето тази логическа задача. Кое е следващото число в редицата? 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21. А. 55, Б. 61, В. 103, Г. 34. Отговорите ви очаквам на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването. Да, _сме, _живи и _здрави, maimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на август. Черноморски събор Еврофолк. Доказателство за съзидателната сила и градивността на творческия дух. Част от музикални празници Еврофолк. Носител на сертификат за качество от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. 11-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 2 до 7 септември 2014 година в Приморско и Китен, България. Станете свидетели на уникалните фолклорни изпълнения. Докоснете се до първообраза на народните музикални творби. Преживейте и съхранете в себе си посланията на фолклорните произведения. Подкрепете с аплодисментите си участниците, апостолите на святото дело за съхраняване на фолклора. Живителната сила на народното творчество ще докосне и вас. На Сотиров ден, имен ден имат Сотир и Сотирка. То е ясно. Честито на имениците. Дерзайте! Следва нашият музикален поздрав към вас. От мен, довиждане до 15 август, когато е Успение Богородично.